Ма Букс, бе! Здраве! Той! Ви сте бе вие? Слазайте от конето, а че пукам! Бе, ви се крека! Кои сте вие, бе? Кои сте? Панскали сме. То па тук са паскалите. От Банско сме бе, от? Тренчина Ти ни ти доле. бе, мала ти се от Банско сте. Ти речете, раджа сала шачи, там сте от Банско. Реče Sava šač. Бре, реко я. Майко, чумчета ни. Еми, чии сте, бе? От кои банскали сте, бе? Еми, ja sam Junčeva, pa to je Leč. Задавиш. Леле се. От кои, бе, човек сте? Тия там из грош са нагоре. Падо. Много мога си сетя кои крушки. Ай седе. Парачи ви клапаш. От се сте така облекли, бе, Кристиан Парцале, дали е някакъв цирк? Кои сме? Шо ние бе на нас? Та ние се сме облекли спортно, като в гората. Ми вие какви сте бе? Кои сте Андрей, оръжия, пушилка? Не, ние знаеш кои сме ние? Не. Ние сме комити. Отчета на Кочо Молеров. Торил не е тука, а чуваме пател от Ащер. Чувате, Чуваме я. Гледам какви сте, коя година живи? Ние сме от 1912 година сме се. Ние сме тръгнали утре в утрина с другите четници, тебе да освободваме Банско от турците. свободва. Ние сме Па вие? 112 години. 112 години по-напред от вас живиме. Е това дека шудожата, ма? 2024. Парачи. То Хубаво, тече. бе. Вие ще Що па сте знаете, толкова ще напред? стане утре. Ще стане утре да ги им ние да освободим. Ще стане утре, бе? Да. Я ти река ще стане. Напрямо нас да си поимаме за... Ще е бе това. Куче пукам. Снимам. Ще снимам. Какво е това? Повези се. Не. Майко, това плющи е, гледай. Плюшия. Това е мой образ. Яме и моя бе, глик сам чиста. Моя? Дай се тук, че тя рече. Дек па тази плющия сега. Дори Окей. бъска. Ох, ми реко ще за утре ще стане. Чиете долу в селото го освободите, ма че освободите и цяла Македония. Да ще дойда от Родопите, генерал Ковач, средова българска чет, че и подпукате як. Хубаво, де. Ага. Да речем сега, че ви верувам. Ми Кристиан трябва това, бе. Майко пътретрела. Коня нема телевия. Че Па коня. бе. Ние вече летиме в небото. Ще Ще се правите в гоним и небото, дома. връбците ле гоните. Гониме. Боже. Тия си гайс, вървиш дека искаш. Тия пък тума за такова за Те коня. не знаете де па и глемеке. Това е конието беше. И аз сега не мога да разбера ние дека живиме. В нашото време, в вашето време. Дека живим, не знам, на ленце. Ей, дано сме в нашото. От до вечер имаме репетиция. Сарандево от кафене. Кой? Сарандево от кафене. Я това знам дека е бе, това от църква така малко кой знам. Да, бе, това си е тук от нас е близо. Ей, чекайте нещо да ви кажа. Кажи се. Септември месец на 19 ще направим театър. Знаете как се вика? Се вика. Мис Том 2. Сега седе. Айде да му си ексик някъде. Майко ми Ми, ня. ти знаеш ли, ние ще не работили става. Ние едно време украдохме заедно с Кочо Молеров. Я не съм даш и Ристо Чернопеев, тъй това беше там. Да трасиме откуп за нея. Да ни дадо един голем съндък турски лири. Я та ман лера оттам. Как да видя? Не барай. Ело? Барай, да ти пука. Мой барас. Ойде. Това се не бара. Та така да ме покане да дойдете да гледате. Да. Че дойдете. Че дойдем. Ще дойдем. А па ние се, дайте да ви разкажем, ние като направим тази работа с тия людата. Ай, Дайте, Седнете се тук. Да си разкажем. Ела момент и седни. Ай, аз седне, това видна. Че рече. Кажи се кога. Ай, Ей, това преди се Ами, много годин дойде и се случи. Добър ден! Майко, ето! Другото бърже погледни ги тия. Добър ден. Вика, че си са нашенци от 2024 година. Тия верно са като паднали от небото там. Верно ли? Що трябва с тебе вие по комицки пери? Еми я, става тук се возиме. И като се светна, като пропука, Паши. става чисто ясно него и я не се. 112 години назад. Че се вращаме, че да чиниме. Не знам, ще прави. Бре.
Я такова чудо не съм виждал. Не си я. Майко! Гледай го. Момченце, Това има екстри. вие дали не сте някакви Не шпиони? сме, мамо, не сме. Да пукаме. Не сме, не сме, не сме. Ще ви отръбвам главите Немой. като на ярета, ако ме лажат. Не сме. Ти на Не тебе. сме. Ние И си... ние не чема сме тук, мая. Не Ние сме, си не го сме. направите тук троя му обецнич. Не те лажа. Така да. Ма па фана ти река, не ми се верува. Ма, пабе. Около муж деца ми се видя, знаеш. Я там виж погледи тази плющия и че видиш. Коя бе? Олези си. Гледай се. Я гре. Гледаш ли? Това съм я, бе. Ти Гледаш ли, и мене ме изтипуса там ме из... Май, колко съм пострашнял. Типа. Страшно си. Иска да има съобразна. Еби. Да колко към мене. Мазен. Немой, кам да видя в джебо. Дали нямаш нещо друго. Някаква друга. Джанджа. Знаеш ли ще е това? Не знаеш. Майко, Майко! Оджи. просто заболи очи. Какво бе направи този джаволук? Дай. Войвода Варди. Да ми го вземаш се. Жегнал е? Же. Я ти рекош. Леко. То за това. Шейтанска мотия е това. мъчия. Ма че е мене. Тебе че. Тури там джебой. Вземи, Ергия нека ти е. А моме ти нещо друго? а ти пукам. Да видиме. Не имаш ли да покажеш? Я. Дей, какво пуска? Като газа балан, бе. Ле. Ми тази плющия, манче ми изтипа образо, ми тя можела па и да свети, бе, други джаволуци работи, бе. Знаете ли, защото тя И работи с ним много. свети. Тя работи, много работи. Ама тук няма интернет. Що? Интернет няма я. Какво? Сме високо не може. Е, ще е пътава, оти гледаш нагоре и По интернет. Нема я. Тия тук сигурно. Тук нема интернет иска зная. Ей, семе дълго, майче ми го разка. Ще е. Това е, представи се, една семглена мрежа. Не може да я видиш. Е, камън. Не Нема я. видиш. В цял свет. Сега ако реша, се звъна, утре съм. В другата част на света. Може да разбера, що работа. Това е интернет. Добре, Виж турците, разбери ниш. това спа било не Ще гледа. и работиме тия, бе. Ти рече ми го. Не знам. А? Да и върземе. Я викам да ги пукаме и това е. Хубав ниш. Да и върземе, бе. Моите. Ще върземеш, че поиш, че и удареме. Чуиш това? Ти сабия барала ли си през живота, бе? Не съм бара. А? А пушка може да я пукаш? Не мога. А, и в казарма не си удил, е? В наше време вече нема таквия. Шо? Нема казарма. Ми кой ве брани вам, бе? Кой не да? НАТО не брани, НАТО. Кой? НАТО. Над. НАТО. То пък кой? Ще е сапата вам. Това е световна военна организация. Направена е края на Втората световна война. А вие още първата не сте заминали, ви дум за втората. Ми дали. Бре, Гледай ги тия пушки. нека пъзнея. Я ви кажу, че ние сме напредни, но вие бе. Дай да видиме дали че изцеляем утре и сетне, че си дуваме на дълго и на широко. Ти, щом не можеш да пукаш и щом не можеш да сабя да въртиш, че те туриме в тило, Шупата на се. Че видиш. чудесен санитар, че си. Че бършеш кървища и че превързваш рани на ранените. А ти, моме, че снимаш тази плющия. Снимам я. Ще снимаш тази плющия военните действия. Снимам. Първо, че снимаш по-далеко и някой да не те убие. Та сетне, по-близко вече от свършиме работа, се снимаме, не? Снимаме. Хайде! Хайде да вървиме, да спиме и да почиваме. От утре в утрина рано ще и подгониме вразите. Да видим с чест. Айде. Айде. Хайде! Хайде, ма да се ще приеме. Да не си го пъти. Хайде!